Куда? Близо до крака, Ивайло, топката, близо до крака! Защо двоиш на 3 метра пред тебе? Как да стане? Иване, пресна вътре! Ай, гледай се, че, какъв на Ивайло. Владея, Бер, дай му игра, Иване, айди! Тръгвай, Ивайло, тръгвай, Ивайло! Не, не е готов, той още не е тръгнал. Бер, не навън към тече, дай му напред, те там да я гони. Какъв е смисъл цял това нещо? Отне топката и пак си ми я дали. Еми дай да вървим, че! Оле, беда, че или ескай! Скобире на спринт, не на ходу! Бе, той се спря. Добре. Ало! Ей! Коко, стъпи малко да вземеш ти, Коко! Оле, пух! Дай, Ване! Добре! Ей тука! Аре бе, Ники бе! Коко! Кере бе, Ники бе, докато е мета топ! Иване, тръгвай! Сам! Абе, дамо напред бе, Павло! Напред бе, че е! Не бягай с него, Павло! Иди пред него, да му искаш! Не зад него! Абе, тързо! Око! Тисто е вече! Ти мозко! Око, ти е ден! Ей, си внимавай! Допускайте! Ти да овладееш, Жарю, питай да овладееш! Вие, ла, тук бе, стигам с него отблизо маче! Играй ляво! Ляво, бутай! Не! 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 Отблизо! Панери, ти трябва да ставам! Пане, снявай, бе! Къде се намира спутър? Задача, отвори вдясно! Сам, Ники, задача, отваря, его задача! Добре, Ники, играй напред! Имаш Илия! Или ляво, или Илия! Коко, аре, Коко, стопай, Ники, Ники, стопай! Колко треща първи? Сам! Не сте ги бъдкай тези топки са, дже! Ивайло, никой не те среща! Бутай с дрибъла напред! Топка гледай! Яу! На това работа! Ама съм на пътта, следваш! Лупки си! Имаш лице! Имаш Ицко! Дай да върви! Ай, вкара средата вече! Добре! Това е удар! Хубав пас там! Ей, си отвори! Ай, си! Мавай! Ай, си! Дай пас да е! Пак за вой! Добре това! Коко, аре, Коко! Върния! Леко.
ако не бързе да отваряш. Хайде! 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 Оля, бей от тебе! Оля! Оля! Тога причина колко е? Ще ви че знаят за кой е това? Дай топката, там се предупредите! Етапи съдята топката е поставя за маялка! Дай Ники, бе! Ще ми мисли! Удачи отваряй! Леа, отваряй! Айче! Сиди, ти си! Бас! Дай! Това е кратко чудо. Бас, Елия! Бас и тичай! Много трудно! Гей! Гей! Пане! Айде! Смяна! Терзо, по-рано е паса, Терзо! Тига влачи, по-рано е паса! Не беше ли корнер или? Бедач, готов да си е, не сгръб към топка, момче! Отиваме, Бедачев! Ела, бе, Ники! Айде, не! Тай, Ники, знае къде се намира! Гляй го, пеперудник! Пирайте си! Ти! О, добре, да. Чакаме той да излъжи всичките. Бута е. Адеквати, вие не искате да мислите! Не пукай, папа! Следо, играй! Ще убери! Вие къде да? Те деца, тотално! Настъпя, бе! Айде, бъде да пошла! Бутай с дрибал, бутай с дрибал! Бутай смело! Ники, внимай, Ники, Ники! Георги пас! Имаш още наляво! Чувай, Георги, отивай! Сега, Ники, Ники! Пристани, бе! Има отрепа всеки мач, бе! Ах, ти припери на това, ти чулка! Добре!
Вот, играй что ты напред. Бутай, бутай сам. Бутай сам завершай. Ники, то е 3 метра зад него, това е още по-напред. Терзо, ти е изпълнение. Виж какво се случва. Можеш да разбереш. Това му влиза. Трябва да е влизнал. Парихте веднага. Иля, Иля, Иля. Аре, бе, Ники! Ей, Иля! А, Иля! Ти трябваше да дадеш паса! Ай, Ники, Ники, отопи, Ники! Дай, би вратара, би вратара! Аре, Ники! Сам! Удар! Ой, сам си, ей! Браво! Защо бързаш да биш? Сам си си казал, соля долу! Той си я вкара, не е въпрос ли задава? Вкарай! 12 минути, нищо смислено! Нищо! Загубено време! Футболисти! Очакам да родите тука. Де са дупите, ей! Коко, аре, Коко, Коко, топка гледай! Топка гледай, не потягай, че е смешно. Вече е смешно. Топка гледай, така. Сега си е до него. Само да дупим. Гледай, какво става? Но не сети някой да ерите към вратата. Хай, Ника! Задача, какво ти е? Да го вземе. Мисля, че знае какво е. Мой известен като горе. Коко? Коко? Терзо? Иди бе. А така, сега малко ще извлечеш един или двама. Идеална. Аре, Коко! Има пуха. Пуха! Обратно, ако можем! Браво! Обратно! Няма това, не е дошъл на матч. Наши е, Ники! Пори зима си това. Как ме имам през краката, какво е? Стефанин Дефи. Стига, бе! Коко, Писач. Коко, гледай топка. Фърля Илия, бе. Илия вътре, бе. Илия играе обратно с Терзо. Не, аз не знам кои мачи се отразяват добре така. Дай, пуха! Ники, не! Няма такова неадекватно човече. Дай там! Ти отиваш на холо, може да учеш да ги биеш. Не знам как го изтърпях толкова много. Не знам.